Стартът е от площад Динци във Видин. Кръгов маршрут 46 км, отиване и връщане. Път, който поетапно те извежда от града и те потапя в тишината на северозапада. Умерена трудност, но силно преживяване. След Градец, шумът от цивилизацията поетапно заглъхва. При Хайдук чешма водата тече от векове. Тук спираш, отпиваш прохлада за миг и оставаш насаме с природата. Изкачванията са плавни, едва доловими, кара се спокойно, в собствен ритъм. Последният километър е чакъл, кратък преход от асфалта към дивото. Напомняне, че наближаваш нещо различно. Това е последната точка, до която стигаме на 2 колела. От тук продължаваме пеша. По стръмна пътека към скалите. Пред очите ни камъкът става храм, Алботинския скален манастир. Останали са фрагменти от фрески от 14 век, като шепот, който още се чува. Това е повече от обиколен велосипеден маршрут. Това е пътуване през вековете на българската духовност.